Слава да бъде на името Ти, Господи, и благодарим и Ти, че ни позволяваш да съберем и този следобед в Твоето име. Вярваме на Твоето верно обещание, че на всяко място, където двама или трима събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш между нас. Ти си тук с Твоя дух, ние не Те виждаме, но ние усещаме Твоето присъствие. Алелуя! Слава да бъде на името Ти. Молим и Те да ни дадеш благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече ни дай сила и благодат за изпълнение на Твоите заповеди, за да не мамим себе си и да бъдем като забравливи слушатели, а внимателни изпълнители, за да може да имаме добър успех, където и да отидем, каквото и да правим. Молим Те за всички тия наши сестри и братя, които са утеснени. Молим Те за пълно изцеление на сестра Виолета, пълно изцеление на сестра Мария от Елимпелин, на сестра Мария от Ямболските села, съвършено изцеление на Елена от Пловдив, съвършено изцеление на Елена от Казанлъжските села. Господи, молим Те за тия сестри и братя, също и за брат Мирослав, пълно изцеление, пълна победа. Молим Те и за този брат пастир, който е в кома. Ти знаеш причината, Ти знаеш всичко. Нашето желание, Господи, да се върне в църквата, да дойде в себе си и да прослави името Ти, както мнозина бяха изцерени от коронавирус и прославиха Твоето име. Не знаеме каква е обаче Твоята воля и затова казваме върни го и цери го, върни го на семейството му, на църквата, но нека бъде не както аз искам, не както ние, а както Ти искаш, Господи, защото Твоята воля е съвършена и тя е добрата воля. Също Те молим и за Теменушка и цери я съвършено, освободи я, умъртви всеки тумор, всяко образование, всяка клетка туморна в тялото й. И цари, и съпруга, и брат Панталей. Амин. Моля Те за съвършено и царение на костите и ставите му. Смили се, Господи, и на всички останали, които сме и тук на това място. Моля Те да ни докоснеш сега, да ни изпълни със силата си. Моля Те, брат Светанка, и цари костите, ставите и рамото й. Господи, помилвай я, молим Те за тия наши сестри и братя, които са атакувани от зли сили, за Господи сестра Розалия и нейната дъщеря Кристина. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за Любомила. Молим Те за Александра, които са атакувани от лукави сили. Развържи ги, освободи ги, цели ги. Милост стори за брат Недялко, който се е писал тая нощ. Господи, че този дух на порнография не му дава цяла нощ да спи и го тормози, го мъчи да пусне компютъра или телевизора и всички други като него, които са вързани от този демон на порнография, от тая гнусота. Развържи ги, освободи ги, пусни ги на свобода, дай им да разберат, че това не е някакво влияние, че това е демон, това е бяс, който се старае да ги погуби. Смили се за ония, които не могат да се отърват от разни лоши навици, от цигарите, от алкохола, от наркотиците и от други подобни зависимости. Пусни ги на свобода, молим Те за сестра Мария, освободи я, духовно развържи я, съвършено я освободи. Молим Те за Анелия, за пълно изцерение и свобода в духа и в душата й. Молим Те, Господи, за Владко, за Владимир, и цери го съвършено. Молим Те за Кирил, освободи го от брат му, от демона на хазарта. Сине Давидов, смири се над него и помилвай го. Молим Те също за Ангел на Росица сина и на Йонка брати. Оказва се, че и той вече е вързан от този демон на хазарт. Развържи ги, освободи ги, помилвай ги, моля Те за брат Димчо и неговия дом. Изцери колената на Гергана. Благодарим Ти за изцерението на Ваня. Дай съвършено здраве, да се утвърди, укрепи. Милост, Господи,
за брат Христо и неговите деца, за брат Панчо и неговия дом, за Николай, те молим и помогли му да си намери другарка милост, за брат Юли, за баща му, за дядо му, за баба му, милост Господи, за всички Твои люди, за сестра Цветанка, за Антуанет, за Васил, молим и Ти за Нора и Цария съвършено, Господи, желязото, хемоглобина и други неща, които я притесняват, развържи я съвършено и освободи. Молим и Ти, Господи, и за сестра ми, благодаря Ти за подобрението, че вече може да излиза, да ходи до магазина, до църквата, укрепи здравето и силите й. И като благослови всички Твои люди, смили си и над мене грешника, помилвай ме, укрепи краката ми, Господи, Ти знаеш, от време на време ме атакуват и честивци, дух на нечестив дух, който се опитва да ми изкарва от равновесие, да пази равновесието ми. И цари ушите ми, цари очите ми, Господи, благодаря Ти за подобрението на зрението, благодаря Ти, слава да бъде на името Ти, Господи, помилвай ни, смили се, Господи, за нашите брати и сестри, които са пръснати по лицето на целия свят, наши сънародници, там където са, там където ни слушат, простирай ръцете си и царявай ги, благославяй ги, милвай ги, Сини Давидос, мили си и заради Иванка в Гърция, дай дух на спасително покаяние, развържи ги от демоните и безсвети, които ги измъчват, смили се над всички наши сънародници. Дай мир в България, мир в София, мир в Йерусалим, мир в Израел, Господи, слава да бъде името Ти, пази всички Твои люди, амин. Юли, аз забравих името му, как си казва това път? Данчо. От къде беше? Първомай. Първомай, Данчо от Първомай, пастир е в кома, молете си за него. Сестра Таня ми каза, че пастира на църквата в Бухово, 50-та църква, жена му е починала от коронавирус и той пък е починал от притеснение. Той много се е притеснил и той е починал и така. Казва и ако има някакво. Като се молеше за Господи Костини и Целини да се благодат и когато за себе се молеше Господи, благодаря Ти за подобрението, пак да не благодат. Брат Пантелей, го виждам с диригентска палка. Диригентска палка? Да. Еми, тук Господ каза да казва за песните, да, но може да означава друго. Тая диригентска палка трябва да е командир у дома. И още нещо за ангел. Едно черно, средно, голямо куче, безпородно. Еми демон. Демон е хазар. Тук на хазар, пащата и почва да те води. Кой ще каже песен? Вярвай в Словото Божие. Номер. Без брой, без бездни.
Neka toj sam te radu.
всеки мой страх ще отстрани и ще те води безопасно до тебе стършиш пътя си. Бачо, я изпей ти, я му си е научил по друг начин. Чули? Изпей, почне ти, изпей стра, той знае пътя към небето. Защото аз съм я слушал на Бачо Киро пеят по един път, начин, долу на дърчето по друг, доктор Лонг по трети и става върху ти. Изпрея да чуваме бе, не се притеснявай бе. Иначе, разбирате ли какво става? Аз му казвам по-тихо, той бърво не направи. Знаете други, слушайте, като не знаете, като не я знаете, като не знаете, мълчете си, нали? И няма проблем. Или вървете по това, който води. Води ме, Отче за ръка, 306. Води ме, Отче за ръка, Господи са ме повика, в труден час ми пошепни, отдай ми те. Улиците славни си,
Najbedni skromen dom, de
всякъде трепти, сладо всичко ни шепти, роза буреница ти, де любов зари. О, дома, о, дома, върже времето лети, де любов. Силоан и Тимотей до Солунската църква в Бога Отца и в Господа Исуса Христа, благодат вам и мир от Бога Отца, нашего и от Господа Исуса Христа. Винаги благодарим на Бога за всички ви, като ви споменаваме в молитвите си и непрестанно помним делото на вашата вяра, труда на вашата любов и търпението и надеждата ви в Господа нашего Исуса Христа пред Бога и Отца нашего. Знаем, възлюбени братя, за вашето от Бога избиране, защото нашето благовестие беше към вас не само с Слово, но и с сила и с Духа Святаго, и с голема увереност сами знаете какви бяхме за вас помежду ви. И вие станахте поддържатели нам в Господа, като при многото скърби приехте Словото с радост от Духа Святаго, тъй че станахте образец за всички вярващи в Македония и Ахая. Защото от вас проектя Словото Господне, не само в Македония, Ахая, но и навред се пронесе славата за вашата вяра в Бога. Тъй, че няма нужда ние нищо да казваме, защото вярващите сами разгласят за нас, както беше идването ни при вас и как от идолите се обърнахте към Бога, за да служите на живия и вечния Бог и да очаквате от небесата Неговия Син, когато Той възкреси от мъртвите Исуса, който ни избави от идещия гняв. Амин. Така, посланието към солунците, във всяка глава апостол Павел пише за възкресението на Исус, за идването на Исус, напомня, защото явно са се появили както в Солун, така и в другите македонски градове учители, които проповядват други учения. А Силоан е другото име, така да се каже, на апостол Сила, нали, както се казва Цветан и Цецо или Цветко или нещо от този род, или... Но в протестантските библии е преведен Сила, а може би точното име е Силоан от гръцки. За Силоан или за Сила и Тимотей има информация и сведения в Деяния на апостолите в 15, 16, 17, 18 глава, където автора на Деяния на апостолите ни запознава с срещата им с апостол Павел.
15 глава има събор в Йерусалим, апостолски събор, така наречения първи апостолски събор, на който се решава какво да се прави с повярвалите от езичниците, дали да им се заповяда да пазят закона и други неща, но общото решение на събора е изпратено чрез апостол Юда и Сила и Силуан от една страна и от апостол Павел и Варнава от друга страна по Сирия, Кападокия и Мала Азия към всички повярвали християни какво трябва да правят, защото са се появили юдеи, които след като са повярвали отиват там и им заръчват да пазят съботата, да пазят разни наредби за дни, месеци и години, да дават десятъци и други неща, които в Библията, в Новия Завет не са задължителни. И затова ние ще ги прочетем и тия неща, Деяния на апостолите, 15 глава, и тия, които спорят и се препират, ще ги попитам дали ги има тия неща, които те се препират, нали? Да ги чуеме, вие ги знаете. И понеже някои юдействащи християни са тръгнали да ги проповядат и да ги обикалят, нали, църквите в Мала Азия, от една страна апостол Юда, заедно с Сила, от друга страна Варнава и апостол Павел, отиват в различни градове и носят това послание, което е решение на първия апостолски събор. Аз знам, че не обичат тая дума протестантите, но това е решение. И така ние четеме в 15 глава. След като е решено, тогава апостолите и презвитерите с цялата църква намериха за добре да изберат помежду си Юда, наречен Варсава, и Сила, предни мъже между братята, т.е. между презвитерите и апостолите, и да ги пратят в Антиохия заедно с Павла и Варнава. Като по тях им написаха следното: от апостолите, презвитерите и братята, поздрав до братята от езичниците в Антиохия, Сирия и Кападокия. Понеже чухме, че някои излезли от вас, са ви смутили с речите си и размирили душите ви, като говорили да се образвате и пазите закона, както не сме ви поръчали. Ние, като се събрахме единодушно, намерихме за добре да изберем мъже и ги пратим при вас заедно с нашите обични Варнава и Павла. Човеци, които изложиха на опасно живота си за името на Господа нашего Исуса Христа. И тъй, ние пратихме Юда и Сила, както и устно те ви обяснат също, защото угодно бе на Святаго Духа и нам да ви не полагаме вече никакво бреме, освен тия нужни неща, да се въздържате от идолски жертви, от кръв, от удавнина и от блудство, и да не правите на другите онова, което не е вам угодно. Като се пазите от това, добре ще сторите, здравейте. Така се запознаваме с апостол Сила. По-късно той заедно с апостол Павел ще попадне в затвора в Троада, където ще стане едно земетресение, при което тъмничният стражар ще се опита да се самоубие, но той ще бъде спасен. И не само той, но целият дом ще се спаси от благовестието, което ще получи от апостол Павел и Сила. Те са там в затвора. В 16 глава пък научаваме за Тимотей. И така Павел пристигна в Дервия и Листра и ето там имаше някой си ученик, не има Тимотей, син на една жена юдейка, която бе повярвала, и на баща Елин. Той ученик имаше добро име между братята в Листра и Икония. Него поиска Павел да вземе със себе си и като го взе, обряза го заради юдеите, които бяха по уния места, защото всички знаеха, че баща му беше Елин. И като ходеха по градовете, поръчваха на верните да пазят заповедите, определени от апостолите и презвитерите в Йерусалим. И тъй църквите се утвърждаваха в вярата и на брой се умножаваха всеки ден. И така нататък. И ние разбираме, че сега тези двама апостоли заедно са
двама апостоли отиват в Солон, за да занесат посланието на апостол Павел до солонците. Когато апостол Павел е в Троада, той има видение през нощта, един македонец го вика: дойди да ни помогнеш. И на другия ден той, Троада е на Малоазиатския бряг, веднага тръгва, отива в Триполи, Самотраки, в Филипи и оттам в Солон. И така той основава в Солон църквата и сега пише на същата тая църква. Знаем там какво стана и в Филипи, и в биха ги, и в Солон. Братята ги изпратиха, той замина за Берия, от Берия за Ахая. И ние четеме там Деяния на апостолите, че в Берия братята бяха по-мъдри, защото всеки ден четеха Словото и изпитваха това така ли в живота. Ние всеки ден ли го четеме? Или го четеме от време на време и това, което четеме, дали изпитваме, дали наистина е така в живота. Дали е така и с тия братя Павел, Силуан и Тимотей, тримата пращат поздрав до Солунската църква в Бога, като той винаги във всички църкви изпраща този поздрав: благодат вам и мир от Бога Отца нашего и от Господа Исуса Христа. Може би си мислиме, че това е обикновен един поздрав, но в този поздрав има голяма сила, ако го приемем, ако приемем тая благодат. И така той им пише, че благодарят на Бога за това, че те са приели Бога, че са покаяли, че църквата в Солон и в Македония расте, и напомня на християните за Божието благовестие, за Святия Дух, за силата и Словото на Святия Дух, и им напомня, че не само с думи те са проповядвали Словото, но Господ се е прославил, като е вършил чудеса и знамения, като това чудо, което стана в Филипи. И вие и ние станахме подражатели, и вие станете подражатели нам. Вие, солонци, станахте подражатели на Павел, Сила и Тимотей, като при много скърби приехте Словото с радост от Духа Святаго. Знаеме, че навсекъде, където минаваха апостолите, иудеите подбуждаха, пише така, нечестиви, такива мързеливци, безработни, които се надигаха и правеха и се съгласяваха с юдеите да преследват християните, но пък от друга страна ставаха чудеса, както в Филипи, нали, тъмничният стражар се покая и беше спасен дома на тъмничния стражар. Апостол Павел пише в 17 глава от Деяния на апостолите, че три денонощия фактически той е проповядвал Божието Слово в синагогата, но след размириците Павел и Сила напускат Солон и отиват в Берия и оттам за Ахая. В всичките глави на това послание апостол Павел обръща внимание на това, че Исус е възкръснал от мъртвите и че ще дойде да съди живи и мъртви, и че с това възкресение той ни оправдава и ни избави от Божия гняв. Така пише и до солунците. И тук малко ги похвалява за това, че се е чуло в цяла Македония, в Ахая, за църквата в Солун. Още тогава, нали, е имало съпротива против възкресението на Исус и изобщо против възкресението. И днес има такива еретици, които проповядват, че възкресението вече е станало. Това е Ерестай на Лев Николаевич Толстой, велик руски писател, който също проповядва в своето Евангелие, че възкресението е станало, когато човек се опомни, свести се, или когато се новороди. Едно е новороденето, друго е възкресението. И апостол Павел пише, че
такива учители събарят вярата на мнозина. И затова ние не бива да ги слушаме. За съжаление, много учители и пастири днес не вярват във възкресението на мъртвите и свещеници. Аз съм ви казал, имаше един свещеник в Дървеница, Петър. Брат Стоил го попитал, вярваш ли, че ще има възкресение. Той се усмихнал и казал, Стоиле, ти си образован човек, ти си завършил духовна семинария, духовна академия, как можеш да вярваш, че ще има възкресение? И какво казва апостол Павел за ония, които не вярват? Каква е вярата им? Празна. Ако няма възкресение на мъртвите, празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. И затова във всяка глава на това послание той завършва с възкресението на мъртвите и идването на Господ Исус Христос да наблегне, да може хората да чакаме това възкресение. Това идване на Господ Исус Христос, а това ще го откриеме по белезите, за които Господ е казал и ние виждаме, че последно време тези белези се усилват. Хората стават какви? Такива, каквито апостола пише до Тимотей. Непостоянни, нечестиви, без семейна обич, вероломни и така на така ги изброява. И дали аз съм малко по-възрастен от вас, трябва да ви кажа, че когато бехме деца, хората беха съвсем други. Хората се обичаха, уважаваха, помагаха си. Нали, аз съм живял на село, аз си спомням, ако ние вършеем, нали, вършеше се в, с диканя, нали, ли с коне, ли с краве, ли с биволи, той обикаля вътре в двора и ако си даде някакъв облак, трябва да прибираме, нали, исламата и житото, от цялата махала хората идват и помагат. Идват и помагат. Нали? Не виждат сега там на село. Разместили сами се няколко черемиди и ме гледат комшиите. Отсреща ме гледат от прозорците. И аз се качам горе на къщата, носа две черемиди, сложа ги, после слезна долу, взема още две кермини и после като претрасих, те дойдоха, викат, ей, гледахме те, вика, е, тоя майче ще си претраси къщата. Е, викам, добре, що не дойдохте да ви подадете две кермини? Отдолу да... Е, па ти може да си ги качиш. Аз знам, че мога. Ама хората вече са съвсем други. Гледате и няма да ти помогна. Съвсем други са хората. Когато се срещахме роднини, ние се, децата, нали, вече не деца, ученик съм бил, да речеме, 18-17 години, ако видя леля ми, вуйчо ми, баща ми, беха 9 деца. На всеки целувам ръка, те ме прегръщат, радват ми се. Имаше любов между хората. Сега не мога да се търпат брат и сестра. Тук имаме една сестра, която ме излъга тук, че се обади на брат си, защото той от коронавирус е много зле, в много тежко състояние, месец и половина, аз ще му се обада, още му се обажда. Обадих му се, обади ли се стати? Не. Нема и да се обади. Каква е тази любов? Какво е това? Охладнела, охладнели отношения. И затова апостола във всяка глава, тук първата глава, нали, само намеква за това, но той предупреждава, че Исус идва, че ще дойде, няма да се забави. Нещата се променят, вижте какво става. Винаги е имало земетресения, така е. Обаче е имало земетресение, едно катастрофално на 100 години. 100 години, после на 10, на 20 години. Сега 10 катастрофални на една година. Нали? Нещата са съвсем други. Наводненията също. Бедствията също. Хората са непостоянни. Народ против народ. Какво значи това? От един народ хората едни срещу други. Това става и в България. Това става
Беларус, това става в Русия, това става в Америка, това става по целия свят. Самите човеци от един и същи народ ще се изповядат. Редно ли е това? На брат Цецо бех на гости в Криводол и го питам баща му, гледаш ли те ли? Как да ги гледаме, брат Петре? Как да ги гледаме? Това българи ли са, бе? Абе, тия народ събрани трябва да ги изфърли народа там от тия, бе. Настройват народа един срещу друг. Едни срещу други. По цял ден се плюват и говорят един. Това ли ми културата? Това ли ми образованието? Да съскат, вика, и да злобеят срещу другите. Защо? Ами заради материалните облаги. Ще кажеш това и получаваш 5000 лева заплата. Или сега искат 7000 за депутатите да им е заплатата, да им увеличат. Да им увеличат и на 10, ама да станат човеци и да обединят българите, да ги обединяват, не, да ги разединяват, не, да ги настройват или срещу други. И всеки, който стане, той е най-правия. Най-прав. Това разцепление го има и в църквите. Така наречените мразещи християни. Кои са тия мразещи християни? Тия, които се мислят за най-прави. Най-правите и най-ревностите в православната църква мразят католиците и протестантите. Най-ревностите в католическата мразят протестантите и православните. Най-ревностите. Защо е така? Най-ревностите какво трябва да правят? Да обичат всички. Да обичат всички. Запомнил съм, имаше, мисля, че беше на интронизацията на българския патриарх Максим 71 година в Александър Невски. И там се изказваха, нали, един митрополит, втори митрополит, трети митрополит. Нали, запомнял съм и изказването на Атина Гора, Вселенския патриарх, каза: Ваше Светейшество, днес Бог ви поставя на кормилото на един кораб, който се нарича България. От вас и от Светия Синод ще зависи този кораб, дали ще стигне на спасителния бряг или ще затъне в подводните скали и да се разбие. Но един от митрополитите, не и го знам кой е, когато се молеха, всеки казваше: Господи, благослови православния български народ и всички православни християни по целия свят. А един от тях каза: Господи, благослови всички православни и инославни християни по целия свят. В България и по целия свят. Не само православни, но и един го каза. Боже, благослови и католици. Господи, благослови и евангелистите. Благослови ги! Защото това е заповедта. Не само християните, да се молим за християните, но и за враговете си, за тия, които са атеисти, безбожници, и за тях да се молим. Е, има хора, за които ще се помолим един, два, три пъти, ако те са еретици, ще ги оставим, защото си губиме време. Те са упорити, не искат да се покаят и така ще продължат. И затова нека да помниме тия наставления на апостола до солунците. Ние ще четеме във втората глава за Антихриста, за нещата, които има да станат, които стават в наше време, и да не се чудиме, че стават така, защото ние си мислиме и се дразниме, когато един евангелски пастир или православен или католик изопачава писанието и твърди нещо, което е противно на писанието. А във втора глава от Солунците ще видим, че това Бог го допуска, и не само го допуска, но го праща. Тия заблуди ги праща на тия, които упорстват и не искат, нали, не искат да приемат. Толкова ли е трудно, толкова ли е трудно пастири, владици да прочитат и да видят там, че на кръста, далече от
когато Исус беше разпънат, стояха и гледаха жени, дошли от Галилея, които му служиха и го следваха. И там бяха Мария Магдалина, Мария Клеопова, майка му и още една Мария. Мария, майката на Яков, Йосия и на Юда. И учители, учители, проповедници, пастири на 50-та на църква масово говорят за братята и сестрите, които тая Мария я задраскват от Библията и казват, че ги е родила Дева Мария. Пастири! И ние се чудиме как може това да го говорят. Ами може, защото Бог им прати на тия пастири дух на заблуда. Бог им прати този дух. И те са готови да се бият и да се карат с теб. И да доказват, че това не е верно. А отвараш им Библията, а чети бе, ето тук пише, Мария, майката на Яков и Йосия, беше там, а не е Дева Мария. А Юда пише за себе си, аз съм брат на Яков и слуга на Исус. Ако беха братя, те щеха да кажат. Яков също ще каже, аз съм брат на Исус. Нема да пише, че е слуга на Исус. Но аз разбирам, че Бог им праща този дух на заблуда и те са готови да се карат и да се бият с тебе, че това е така и даже няма какво да ги крием тия професори в Духовната академия. Шиваров, Балчанов, Вениамин Пеев, кандидат, той па на някакви науки там и те държат тая лъжа. Държат тая лъжа за братята на Исус. И ние знаем какво стана и с Виктор Вирчев, е тук тя е свидетел. Когато имало спор в 50-та църква, че Яков Йосия с именно и да не ги е родил Дева Мария, той прекратил спора и казал, тя ги е родила. И като е казал, тя ги е родила, разболя се и си замина. Разболя се и си замина. Тя ли ги е родила? Сега е видял кой ги е родил. И аз сънувах сън. Не можа да влезе в небесното царство, защото оскърби девицата. Оскърби девица. Коя е тази девица? Дева Мария. Оскърби девица. И какво става? И ето апостола ни предупреждава, че Бог ще ги закорави и ще им прати дух на заблуда. Дух на заблуда. Съжалявам, че трябва да го кажа, но внимавайте какво слушате с тая телевизия на Благовест Белев. Оная вечер казаха една работа преди три вечери. Ако чудесата, които Белев и още един християнин са видяли и са станали и Бог им изпълнил молитвите, и напишеха всичките книги в целия свят няма да могат да ги поберат. Вие вярвате ли го? Ами чиста лъжа. Лъжа от телевизията, от екрана излиза. Който Белев е видял чудесата, не може всички книги в целия свет да поберат. Да ги поберат. Така ли е? Не е верно. Ето говорят неща, които... И се чуда, Господи, тия не чуват ли какво говорят? Не се ли чуват? Друг един пастир, вчера го гледах, нема какво да ги криеме, трябва да ги говориме. От Силистра, той пък каза, че ставали много чудеса, обаче ако некой път, още от първия път, ако се помолиме за некой болен и стане чуде и той бъде изцелен, той не става от него християнин. Той християнин пропадал. Верно ли е това? Ма не е верно. Ето аз съм свидетел. Тук в тая църква имаше една жена, която плачеше там на вратата на църквата и Пенка Бозовайска ме спря и каза, брат Петре, защо плаче тая жена? Викам, дай да видим. Сестро, какво се е случило? Смърт е случило, има какво има? Аз съм вдовица, имам един син, който е тежко болен. Лекарите казаха, не можем да помогнем. От какво е болен? Като дойдете ще видим. Казвам на Иван, брат Иван от Герман, да отидем, аз не съм, викам, във форма. Викам, аз не съм във форма. Отидахме и когато първо се помолим и казвам, съгрешава ли си пред Бога? Е, как да не съм съгрешавал? И се разплакал. Молихме се, Бог да му прости греховете.
При втората молитва се молихме Бог да го изцери. И той се развика, на леглото лежи. С едно одеяло са го носили до бърза помощ, оттам са го карали Пирогов и от Пирогов са го върнали обратно. И са му казали, ще идва една сестра от кварталната поликлиника, ще ти бие там успокоителни, до тук сме докторите. Значи е бил рак. И когато започнахме да се молим за този човек, той се развика, огън се запали в коремната ми област, огън! А аз имах откровение, болен е от рак, рака обхванал всички вътрешни органи и ми се изброяват органи. Стомаха, червата, жлъчката, панкреаса, черния дроб, а лекарите като чуят за рак в панкреаса и черния дроб, вече дигат ръце нагоре и ние сме до тук. Но развика се, огън се запали в коремната ми област. И аз му казвам, ставай, не мога, ставай, можеш. Можеш, Господ изгори рак, изгори рак. И той казваше така, ако кажа малко, страхотни болки. А сега казват, не ме боли. Стана, скочи на лево, на десно, наведи се, майко, нищо не ме боли. Това ми се е запечатила тая картина. Тя беше коленична от вратата. Скочи, прегърнаха се на средата на стаята, от майка му е така чучур сълзи, от радост беха му казали само пюрета и да не яде нищо, а да пие такива сокове, некакви да не го. А тя беше изготвила пиле ориз. Димчо ви вида, как ги помниш ти по-друго. Абе запечатило ми се. Пиле ориз. Седнахме и тя му донесе това болемача, той го отмести и вика, сипи ми на мен от пилето. Сипава от пилето, след два дена е дошъл тук в църквата и е казал, Господи, благодаря ти, че ми изцери и ме спаси от тази страшна болест. И тук ми питат, Мария и Димитър Гълъбов ли беше? Абе, молили сте се за нека, вика, тежко болен. Вика, молихме се, ама Димитър ли си? А, не го знам как се казва. Не го знам как се казва. След 36 години този човек дойде на Були на Ливада и помните ли го? Да, какво каза? Преди 36 години брат Петър дойде с един мъж у дома и се молиха за мене. Бех болен от неизлечима болест. Рак с разсейки по всички вътрешни органи. Помолиха се, огън се запали, огнено изцерение. Ето ме, след 36 години. Веднага след изцерението му, той дойде и започна да идва тук редовно на църква. Идваш само майка му. Започна да се интересува. Той беше заместник директор, административен директор на техникума по хранене там на Сливница, има такъв техникум, да. И започна да идва на църква, стана проповедник, започна да проповядва в Самоков, започна, утвърди се във вярата, ето, от раз Бог го изцери. И сега това пастир казва, тия дето отведнъж Бог ги царил от текст християни не стават, те след това отстъпват и така нататък. А какво значи това? Това значи, вие които сте дошли сега да не си въобразявате, че ще бъдете изцерени, защото ако бъдете изцерени, вие ще отстъпите. Нали, затова идвайте тук един път, 10 пъти, 20 пъти, давайте си десятъка и се некога Бог ще ви изцери. Това означава. Това означава тая лъжа. Това е лъжа. И не е само Димитър. Аз съм свидетел на тия хора, които Бог ги изцери от раз, от един път. Утвърдиха се във вярата. Останаха до края на живота си. Някои си преминаха. Тая жена, която Бог ги изцери, парализирана, Здравка Петрова. Труп, парализиран. Бог я дигна, съчупен тазобедрена кост. Коста заздравява за една нощ. За една нощ за здраве. Пенка от Ямбол. За една нощ Бог е и цери. Тумор в главата.
Обикараше цяла България и свидетелстваше за това изцеление. Това не е верно, че човек, който е изцелен от тежка болест, след това заразвал Бога и може и такива да има. Аз не казвам, че няма, но да го казваш това като учение, какво е това? Лъжливо учение. Това е лъжливо учение. Мислите ли, че той е не и дето беше парализиран, оздравял и след това се отказал? Ели Лазар, който беше възкръснал и след това, понеже отраз Господ го възкреси, отиде там и го възкреси и след няколко дни Лазар се отказал от вяра. А Лазар го гонеха да го убият и той е избягал в Кипър. И така аз видях костите на Лазар, макар че там пастирите казват, а кой ги знае, че и костица, събрали са тук някакви кокали. Да. Така ли е? Тази от Лурд Бернандета е в такъв в стъклена стая. Саркофаг. Както си е заспала, така си стои. Е така пръстите се виждат, ногтите и месото и всичко се е запазило. Всичко преди 300 години. Или 250 или не знам колко са, но има ли такива случаи? Ами има. А защо ги говорим тия? Защото не вярвам. Защото не вярваме в този Бог, който възкресява мъртви. Който възкресява мъртви. Затова тия учители трябва да бъдат масово изобличавани. И безкомпромисно да бъдат изобличавани. Бургас ли беше? Или Варна? Бургас. На Павел Гурвалов, сина му. Стефан Димитров. Знаете ли кой е родил апостол Яков? Родила го е Дева Мария и Йосиф. Какво е това? Стефане, ако не се покаеш, няма да влезеш в небесно царство, колко и да гърмиш. Колкото и велик проповедник да си. Защото това е клевета против майката на Господ Исус Христос. Лъжа. Лъжа и клевета. Родила го е Дева Мария и Йосиф. Няма да стане така. Не се заблуждавайте, че ще може да измамите Божия народ, защото аз съм сигурен, че голяма част от тия апостоли и тия пастири действително са конспиратори. Конспиратори срещу църквата и проповядат лъжи. Яков, раб на Бога и раб на Исус, на Господа Исуса Христа, ако беше син, а брат, по му пречи да каже, че е брат. Не, той е брат, не е брат. И професори, и доценти, опомнете се. Говорим само за това изопачаване. Ама не е само това. Има много други изопачавания. И за това бдете и молете се. И внимайте как ги слушате. Внимайте как ги слушате тия пастири. Те искат да бъдат оригинални, да бъдат, нали, нещо много оригинално. Казвал съм го, повтарам го, да запомните. Да не се заблуждавате. Защото като стана промената, сега ще дойдат от Америка много книги, литература, това дойде, да, напълни се България с книги. Ама в тия книги има истина, има и фалшиви неща. Дойдоха от Америка, главно. И от Англия, и от Германия, и от Франция, и от всекъде. Но неща, които сега, защо не годуват? Сега, тая книга Духовна пълнота, която тук я раздавахме, на 238 и 39 страница е бяло, е бяло петно, т.е. изтрито е. Тия страници са изтрити. Защо са изтрити? Кой ги изтри? Нали? Вижте, проверете си в вашите книги. Не на всички книги, но на много книги са изтрити.
Какво пише там? Пише за войната 67-ма година между Израел и Египет и арабския свят. 900 хиляди хилядна армия срещу 60 хилядна армия редовна и общо старци и жени около 200 хилядна еврейска армия. Какво направи тази 200 хилядна армия с старци и жени и тази младежи от 60 хилядна армия? 1 милион на армия я направи заразил. Плениха 30 хиляди, 8 хиляди офицери и генерали. 8 хиляди офицери плениха, 30 хиляди армия. И некои много не му харесват тия страници и ги е изстрил. Бели полета. Бели полета. Ема, въпреки това то си остава. А защо съм го написал? Защото е записано в пророк и Захария, в пророците, не само пророк Захария, и другите пророци. Йерусалим ще бъде възстановен както си беше. Разпръснатите по целия свят юдеи ще се върнат от краищата на света. И сега някои тълкователи, лъжци, казват, това става въпрос за Вавилонския плен. Ама Вавилон не е краищата на света, бе, брате. Вавилон не е краищата на света. Вавилон е на 500 км от Израел. Не е краищата на света. А тук пише, от краищата на света ще ги събера и ще ги носят като на орлови криле. И когато там говорех в Израел с един българин, български еврей, той е еврей от Ямбол, и казва, когато четех Библията и четех, че ще дойде време да ни съберат от целия свят и от България, ще отиде в Израел и ще ни носят като на криле, на орлови криле, аз не го вярвах. Аз не го вярвах. Как ще ни носят по целия свят и преследват в Германия по концлагерите, какви орлови криле. И когато се качих на самолета от България, за да дойда в Израел, Господ ми проговори и ме пита, сега вярваш ли, че летиш на орлови криле? Сега вярваш ли? Вярвам, Господи! Със самолета, хоп, и сипаха ме в Телави. Защо? Защото ще се изпълнат. Искат, не искат, ритат, късат Библии, каквото и да правят, всичко това ще се изпълни. Това ще се изпълни. И затова апостол Павел предупреждава. Първа, втора, трета, четвърта, пета, всички глави. Във всички глави говори за идването на Исус. Писанията ще се изпълнат. Ще стане това, което Исус е казал. Ще стане. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. Няма да преминат. Всичко ще се изпълни, защото е Слово Божие. Защото е Слово Божие. И затова внимавайте как четете, как слушате. Внимавайте. Сега ние, нали, обикновено се извинявам на писателите, които пророкуват лъжи. Но аз прочетах в една братска любов там. Един пророк е дошъл от Америка и е пророкувал в Родопите, че Тръмп ще бъде отново преизбран за президент на Съединените щати. Преизбраха ли го? Не. Какво означава това пророчество? Лъжа. Ми лъжа. Ами, Енчо, моите уважения от деца, младежи се познаваме и сме приятели с него. Ами, Енчо, защо не се извиниш на хората и да кажеш, пуснахме в братска любов една лъжа. Тръмп загуби. Ама, руснаците били попречени там, не знам какво попречило. Нищо не може да попречи, когато Бог каже да или каже не. Нищо не може да попречи. Не може да попречи. Не може да се оправдава. И затова внимайте как четете, внимайте как слушате.
За съжаление, пусна ги тия телевизии, оп, некои изтърси нещо. По православната, пусна хубаво Иван Николов. Познавам го като момче, той е по-млад от мен. Ревност е. Той, познавам баща му, беше свещеник във Враца. В дома им имаше помазание, когато се молеха. Знаете ли какво помазание? Баща им строяваше него, сестра му, зет му, внуци, нареди ги там на молитва. И всичко на колене. И почват. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Ама като войници. И изведнъж, аз гледам така малко, нали, с подозрение, така, но изведнъж върху тия деца и върху мен е помазание. Страхотно помазание. И баща му, брат Петре, кой е най-големия връх в света, Чомолунга или Еверест. Знаеш ли кой е това Чомолунга? Това е православието. А вие там, 50-те сте като черни върхи или като люли, нещо такова. Такива, толкова сте високи, вика. А православието, вика, е Чумолунга. И тоя дух е останал и в сина му. И сега го слушам някой път, той много хубаво говори, слушайте го, чете псалмите от време на време сега. А не като тия протестанти нещо или това. Но какво ти пречат тия протестанти, бе, Иване? Какво ти пречат тия католици, бе, Иване, бе? Какво ти пречат? Пречи ти, че не може да ги обичаш. А Господ казва да ги обичаме. Да обичаме православните, да обичаме католиците, да обичаме. Отивам в католическата църква и там е един младеж. Най-правата църква е католическата. Най-правата е католическата. Питай там в 50-та, коя е най-правата. Най-права, ние сме 50-та и други не приемат кръщение Святия Духа. Не е верно. Кръстени Святия Дух има в католическа църква, в Божия църква. Има кръстени в тая църква, в конгрешанската. Има кръстени в другите, верно. Не се приема като доктрина, като учение. Обаче навсекъде има кръстени със Святия Дух. Навсекъде има благословение. Какво се иска от нас? Това, което правеха солунци, да разпространяват Евангелието независимо от преследванията. Това, което правеха апостолите, Павел и Сила, Тимотей, Варнава, гонени, преследвани, бити, да продължават да проповядват и да стоят в Евангелие. Това Евангелие ще се проповядва до краищата на света и то се проповядва, чух за някакви мисионери, които са били в сега там във войната тия, какви беше, сега ми излезна... Афганистанците. А? Афганистанците. Афганистанците. Пакистан и Афганистан. Са били най-ожесточени и не са приемали никакви... Не знам дали сте чели, има едно момиче, което е повярвало пакистанка. Да, чели ли сте? Да. Брат искал да я убие. Те я дваха по телевизията. Еми да, ето. Какво става? Държавата се заед с нея. Разпространява се Евангелието. Държавата се заедно с нея да й осигури такова попечителство българско и изобщо. И тя иска такова, защото баща й и майка й не искат и те са готови да я убият, да я убият, но да се върне. И тя за това, даже има, точно така даваха един случай, че този човек, който, за който иска да се ожен, той е нейн братовче, първи или втори незаконен. Но това нещо просто аз се потърсих тогава и си викам до такава степен да стигне, че да посегнеш на себе. И тя се отрича от всичко, и от майка, и от баща, от всички се отрича, но вярата приема. Но държи вярата. Освен в Христа, в никога не вярвам. Това и бяха последните думи и се помоли на тези, които бяха там около нея. Адвокат имаше, посланник ли беше, не знам, на нашето външно министерство, това не мога да кажа, но адвокат ли беше до нея и тя казва, много ви моля, не ме пускайте, не ме връщайте обратно, ще ме убият. Ще ме убият.
Това е бяха думите. Ма нема много далече да ходим. Димчо отишъл при в Родопите, при мюсулманите, там и ги е попитал, ако аз ви проповядвам тук друга религия, освен Исляма и Мохамед, какво ще направите с мене? И нека той ви каже какво съм отговорил. Задължени сме да те убием. Задължени сме да те убием. И въпреки това, и в Афганистан, и в Пакистан, и в Индия, и в Северна Корея, където съм чувал, нали, или четех някъде, че в Северна Корея е забранено на хората да гледат към небето нагоре. Ако някой погледне нагоре, значи той гледа към Бога. Трябва да гледа само направо или долу в земята. Трябва да гледа Ким Чен Ун, там е диктатура голяма. Трябва да гледа Ким Чен Ун, той се боготвори там. Там, него там, да го гледа. Да. Той трябва. Трябва да се боготвори. Но и там ще дойде, и там ще влезе, и влиза. И влиза Евангелието, навсекъде. Защо? Защото не може да бъде вързано. Евангелието не може да се върже. Нали, ние говорихме, тук една сестра ли е, каква не знам, се изказа там. На времето на Болина Ливада, аз тая църква ще я унищожа. Не може да унищиш църква. Ти не можеш. И Димчо каза, Сталин не е унищожил църквата, тя ще унищожи църквата. Сталин не е унищожил, Ленин не е унищожил църквата, та някаква жена ще унищожи църквата. Не може да унищожи. Защо? Защото Бог е изговорил тия думи. Портите адови няма да наделеят на църквата. Няма. Каквито и ереси, каквито и лъжи, каквито и сатанисти да идват, да нахълтват църквата, да лъжат, да мажат, нищо не може да я събори, защото тя е жив организъм, защото в нея живее Господ на силите и Святия Дух е, който я оживотворява. И така ще се молиме, тая глава е много малка, но помнете, че във всяка глава от това послание на апостола се говори за идването на Господ Исус Христос. Следващата е по-интересна, защото там ще говорим и за идването на Антихриста. Кога ще дойде, как ще дойде и как Господ ще закурави сърцата на ония, които не искат да вярват, които изопачават писанията, ще закурави сърцата им и ще им прати дух на заблуда. Ще им прати Той, Бог ще им прати дух на заблуда. След като един път отричат, втори път, трети път и тогава им праща дух на заблуда и те тръгват по този дух, за да може какво да стане? Да бъдат осъдени всички, които не обичат истината. Които не обичат истината, които хитруват. Говорехме за възкресението на мъртвите. Сестра Костадинка Панова отива в Америка да учи за диакониса. Тя беше в тази методистската църква, водеше женските събрания. И аз се виждам в петицата. Сестра Костадинка, какво станаме? От Петре, ако бех останала в Америка, щех да си загуба душата. Защото много хора мислят за Америка. Ще идеме, там е голема работа. Голема работа е в Америка. Имаше един Любослав, който замина за Америка. И тя каза, 70% от студентите в богословския факултет не вярват, че Исус е възкръснал. Не вярват. И учат за пастир. Не вярват във възкресението на мъртви. Учат за пастир. Защо? Защото в Америка има такъв девиз. Искаш ли да станеш милионер, стани евангелски пастир. И ставаш милионер. Ставаш милионер. Станеш ли евангелски пастир, ставаш милионер.
И те учат. И тя си дойде и вика, не ми трябва това образование. Обаче аз знам за нея, че тя отлетя в небето с нежно-бели дрехи, когато си преминал тази земя. Защо? Защото се отказа от лъжата. Аз не казвам, че всички американци са такива. Но искам да ви кажа, Любослав се разболя от лепцимия. И той Любослав обиколи всички прочути велики евангелизатори в Америка. Всички, от град на град, всички, които ние ги четеме дебелите книги. И никъде не получи изцеление. И дойде в България. И се молихме за Любослав и си отида в Америка жив и здрав. И като си отида в Америка здрав, се обади по скайпа или беше по телефона ли, и каза, брат Петре, ще прата пари на майка ви да купат едно место, то е от Ловеч, да купат едно место, защото църквата в Ловеч, Божия църква, се събират в дома на брат Кольо, който си отворил къщата, но те са три стаи, нали, аз съм седил там в тази къща и са много притеснени да си купат едно место, да си съберат и те пари, да си направят един салон и да си си събират. Защото съм благодарен, че Господ ме върна от смърт в живот и сега съм жив и здрав и продължавам да работя. И аз го казвам това на Болина Ливада, а там е майка му. И майка му казва, не знам някой от вас дали помни. Майка, ха-ха! Много здраве имате вие. Той наистина ви прати парите. Ама аз му купих една гарсонера в София. Така като идва от Америка да си, да не ходи по хотелите, а да си има гарсонера. На първия ред седеше една сестра... Учителка. Маргарита. А? Учителката. Маргарита, учителка. Марги. А. С едно детенце. Да, да, всъщност. И тя стана от първия ред и каза, ти си му купила гарсонера, но той няма да стъпи в тази гарсонера. Ха-ха, няма да стъпи. Знаете ли какво става? Любослав почина. Знаете ли колко е страшно да се обещае да се даде нещо на църквата, нали аз ви говоря, ето тук, не пише, прочетете внимателно 15 глава, какво трябва да правят християните? Да се пазят от блудство, да се пазят от идоложертвен, да не едат кръв, да не едат удавено, удавено от вода, удавено от куче, удавено, защото кръвта му е в него. Нали? И да не правят на другите това, което те не обичат другите да правят на тях. Това пише, това да правят. Пише ли за десятъци? Ами не пише. И няма го в Новия Завет. Няма го. Ама не, то се подразбира. Не може да се подразбира. Чуда се, че се отмекнахте галилеяни. Отмекнахте се, не, галатяни. Отметнахте те от благодата и тръгнахте да пазите дни, месеци, години и да пазите постановления и наредби, с които няма да може да спасите. Няма да може да спасите. Спасявате се по милост. По милост. И затова ние сме задължени и такива учители да предупреждаваме народа. Много велик проповедник и изтърси някоя лъжа. И изтърси нещо и заблуждава хората. И хората тръгват и почва да се препират. Ама еди кой си каза? Има ли го в Библията? Нема. Да казва кой каквото си. Да казва кой. Защото е много... Много е отговорна тая работа. Комуто много е дадено, от него много се иска. И тия, на които много е дадено, много ще бъдат бити. Много. Защото те вместо да опазят църквата, те вършат неща, които, нали, съжалявам,
Трябва да го кажа, но един от пастирите тук, брата на брат Димитър Количев, Христо Количев, проповядваше за братята на Исус. И с него сме си кореспондирали, говорили сме. И той се качи на авона един ден и каза, аз съм изследвал писанията и знам. Това е истина. Исус е ял кваса и хляб на тайната вечер. До мен седи Тинка Галчев и казва, в момента Святия Дух ми казва, за тая дума го свалям от амвона. Вика ми, иди му кажи. Страх ме е. Абе, иди му кажи, бе, това е отговорна работа. Страх ме. Иди ти. И аз отивам и му казвам, аз не вярвам на нейните казвалици. На следващата неделя две джипки, едната с такива униформени и едната с цивилни милиционери на времето дойдоха и го свалиха от амвона. За тая дума, една дума, квасен, за тая дума, Ангел Динов, в 50-та църква, за тайната вечера Исус е пил гроздов сок и аз се обаждам, брат Ангеле, ма тук пише, че е виновен. В Библията пише, че взема чашата с виното и каза, разделете я помежду си, това е моята кръв. Ако пише, че е оранжада, аз ще вярвам, че е оранжада. Ако пише, че е кока-кола, ще вярвам, че е кока-кола. Брате и сестри, точно така е станало. Както каза брат Петър Велев, на тайната вечера Исус е направил, не, в Кана Галилейска. Кана Галилейска е първо за Кана Галилейска. Ма тук пише, че го е направил на вино. И той е уредника на тържеството, стария сват в православните библии, като пи от виното, каза, всеки първо дава от хубавото вино, а като се напият сватбарите, им дава по-лошо. А ти хубавото вино си го запазил за накрая. И може да бъде гроздов сок, не го е направил на гроздов сок, а на вино. Пиши, че е вино. Ако пиша оръжат, оръжат. Както каза брат Петър Велев, Кана Галилейска, Исус е направил от водата, направил е нещо и е направил на оръжата. И аз чувам, за тая дума го сваляме от него. За тая дума го свая. Той знае ли, че не е оранжада? Той знае ли? Ми знае, че не е оранжада. А що го говори? Да ми умишля. След три дни Иван Зарев, как да ви кажа, не знам какво да ви кажа, брат Ангел е починал. Ето ти оранжада. Не може да говорим глупости, не може да си съчиняваме как ни изнася на нас. Ама, брат Петър, ако ние, вика, други пастири ми казват, ако ние почваме да проповядваме, че Исус е направил водата на вино, вика, те нашите хора ще почват да пият. Али, как ще почват да пият, бе? Ти моли да ме накараш аз да се напия. Кои ще почват да пият? Тия дето си пият, па ти не мога да ги спреш, тия дето пият. Тия дето пият. И всичко това се прави умишлено. Умишлено се прави без да си даваме сметка, че и когато ми се каза за него, че го сваля от амвона, през нощта сънувах сън, че двама ангели дойдоха долу в църквата. Единия му служи един чувал на главата, на чисена амвона, служи му един чувал и му върза едно въженце. И го доведе, аз излезнах на двора, той го доведе при мене и казва, имаш ли да му кажеш нещо? Казвам, брат Ангели, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно нещо е, братя пастири, да изопачавате Словото на живия Бог. Страшно е! Ще се видите дали Дева Мария ги е родила. Ще видите в Кана Галилейска дали е било оранжада. Ще видите дали може с квасен хляб. Ще видите дали може с кока-кола и с... Той вече е видял, той е... Чакал.
Чакалов. Чакалов. Солец. Пастир. Мисионер. Болен. Умира от рак. Отивам и той ви каза, знам защо съм болен. Защо? Защото в Турция отслужих Господна с Кока-Кола и солет или какво беше? Натурален сок. А? Натурален, а, натурален сок. Не е Кока-Кола. Натурален сок и солет. И е казал, няма проблем. Отслужава го и се разболява от рак. Има ли проблем? Има. Има, не може. Не може да си запачава словото. Затова, внимайте как слушате, брати и сестри. Внимавайте. Но помнете това. Ето тук това, което апостола набляга. Защото са се появили хора лъжливи, които учат, че Възкресението е станало. Че 1000-годишното, аз съм говорил пък с такива уважавани от мен, нали, православни архимандрити, епископи. 1000-годишното царство било минало. А чакайте ви, кога минава? Ами вика от Константин и Елена, свети цар и царица Константин и Елена, той обявява, нали, християнството за свободна религия и от тогава, 1000 години, нали, е, това е 1000-годишното цар. Така ли? И тогава, по това време, лъвовете пасеха ли, викам, трева като воловете? Е, какво искаш да кажеш? Ами искам да кажа, че в 1000-годишното царство лъвовете ще пасат като волове и няма да ядат месо. Змиите ще си играят с децата. Нали? Те. И сега, ако не ги закачат, или аз в неделя, като бех там, седнал съм на един зид такъв, изидено малко, и седех там половин един час. И като станах под мене, ето съм седел, оп, една змия, оп, пред пътеката и се шмогна. Аз съм седел, може би, на гнездото и там един час. Но не ме закача. И там един моторист такъв с един голям кръст. Вика, змия, вика, ми, да, змия, ето, и най си отиде. Е, ако не я настъпиш, няма да те закачи, ама ако настъпиш, ще ти жил. Еми, викам, гледам да не я настъпа, па да пази Господ. Та така, брати и сестри, внимавайте как слушате. Не се съобразявайте с това, че някой човек е много важен, че има голяма титла, че е патриарх, че е епископ, владика, главен пастир и не знам какъв. Щом дръзва да изопачава писанието, не го слушай. Не го слушай. Не го слушай. И така ние ще се молим и сега дежурното личче на брат Христо е да се молим и за Лили Петрова, за Павлина и за сестра, която не знае името и на 77 години, за здраве, сила и защита на семействата, за брат Веско, той е тук между нас, за укрепване силите на баща му и майка му и за възстановяването на баща му и майка му след този коронавирус. Много хора са измъчвани от този коронавирус. Тук има още една бележка, брати и сестри. Моля, помолете се за синовете ми Огнян и Петър. Господ да даде да бъде с тях. И за Люба, Господ да я освободи, да освободи душата й. Също за Йока в болница, Господ да я изцери. Благодаря ви, сестра Мария. А коя Йока е? Да не е тая Йока? От Божия църква. А? Сигурно от Божия църква. От Божия църква. Не е тя, не. Тя ли е? Не. Не, не е тя. Йовка. Тя е
Еми друга Йовка, значи не е, не е само една сестра Йовка, сега с ваше разрешение, малко ще седна, вие казвайте, ако имате проблеми, кажи сестра Азари. За сестра Русица, че има продуто коляно и се мъчи, тя обслужва три баби. И да може Бог да изцели голямото, да може да бъде добре, защото разчитат на нея, на нейните приходи. Ама Йонка не работи ли? Йонка работи. От време на време. Обаче ако Ангелчо играе на хазарт, няма да стигне от пари. Дай Боже да се отказва. Господ да го пази, ама... Лошото е, че родителите последни не учават. Когато децата им са или наркомани, или играят хазарт, или се връзват, Господ да ги помилва. Теодора и Мариана, незрящи, да се молим и за тях, Бог да ги помилва и да ги благослови. Мариана ми се оплака, че майка й живее, оставила е на баба й и тя е от тия казалъжките села там. Нещо е катастрофирала с... работила е в този комплекс, знаете го, казалък, нали? И едната й ръка е пострадала и тя живее при други хора. И Мариана живее с баба си, много е притеснена. Да се молим и за това момиче, Господ да укрепи вярата му. Докато Теодора е така по-мудра, ali и тя е на село сега мисла, и много се радва от тия посещения, дето идва тук между нас, това е страшното момиче. Господ да ги благослови. Имате ли информация за Павел и Теодора, за брат Павел? Ами той сега беше на църква. Беше на църква. Той ходи там. Ходи на Божия църква. Не, Бениамин. А, Бениамин. Да. А, Бениамин долу над Валия, да. Мадрид. Куда? На Мадрид. На Васил Струме. Да. Няма значение, да ходи на църква. Та въпрос да ходи на църква, поне, защото е важно. Малката бойка, ето е тук, да се молим за работа. Оправи ли се там с квартирантите? Още не. Още не сте се оправи? Не. Сега пак ще ходим до дъщерите и да много може да с Бога ни срещне да говорим с тях, да си я приберем. Ами Господ да се смири на тебе и не знам, аз не мога нито да бъда съдя, нито полицай, нито да ги изпада, нито да ги настана. Тя решава, тя се оговаря с тях и което се оговори, трябва да го изпълнява. Или тя да го изпълнява, или те да го изпълнява. Роси Ганева, не се мерка вече между нас, но иска да се молим и за Елия, и за Полина, за щитовидните жлези имат проблеми, и други жени имат проблеми с щитовидната жлеза, Господ да ги изцели. Да се молим и за брат Стефан и сестра му Мария, те просто получиха като шок, се получи това техната майка. Все още млада жена, почина от коронавирус в Балчик и сега кръвното му е високо, има проблеми със сърцето, да се молим и Господ да ги укрепи във вярата. Амин. За брат Наско и Десислава, може би има някакъв проблем, защото с нощи като се моли, за други хора изведнъж устата ми изговарят. Десислава, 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 явно тя има проблем, да се молим и за Десислава и за... Нещо да кажа за Деси и Петървера.
Аз в любите години сме явак памперси. Имах едно момиче, Десица казваш, и тя тръгна с мафията да се молим да се махна от мафията. Може пак да е тая Десислава. За нея, да, за нея, за Деси. Десислава, да се молим. Бонева Петрова се казва, Десислава Бонева Петрова. Да се молим и за сестра Гергана, за нейната дъщеричка Анастасия, за съпруга и Миколай. Майка е добре, беше болна от коронавирус, е добре. За Емануил от Добрич, болен от шизофрения и болни родители. Мина 6 година, отрязана е петата, някаква катастрофа е станала. Господ да се измили за това дете и да зарасне правилно петата й. И за Недялко от Италия, който се обади сутринта, страдал бесане, вързане от дух, който го лъже. Той е семейен, има деца, но нощно време не може да спи, ако не пусне телевизора и не гледа порно. Трябва да погледа порно и тогава да не. А това е демон. Демон. Жив демон. И той не може да спи почели. И като го пусне през компютъра, дявола влиза в къщата му и почва да му прожектира разни лъжливи видения откровени. За Огнян и Петър ще се моли ви, беше представен сега. Оние, които искат да помогнат на това момче Емануил от Добрич, болен от шизофрения, с говорехме, че не може да пращаме пари, защото сме свидетели на много хора, на които и ние сме давали пари. И Господ така нарежда, че на един такъв брат му дадахме тук някаква сума и той си купил една бутилка вино в влака и се качва там един наш брат, седа срещу него и той си пива от виното и благодари, че на Буди за Ливада са му дали пари да си купи винци. За вино и цигари не давам пари. Извади си и цигарите, запали си и така. Не даваме пари, а ако вие ги направите и ги дадете за цигари, отговаряте пред Бога. Защо това са Господни пари? Дадени са за хора, които са гладни да им се дадат за хляб, за храна, не за цигари и не за наркотици. Имах един работник, Емил Атанасов, футболист от ДНА Пловдив. Ботев ли беше? Ботев Пловдив. Бивш футболист. Петре, моля ти се, дай ми, вика, 2 лева или 3 лева, защото съм гладен, вика, ние да си купа храна в стола да хапна. И аз му давам, а тръгнах по него да видя къде ще отиде. Отиде на лавката и си купи цигари. Пана го за работа, викам, Емичка, втори път няма да ти дам за храна и да си гладен. Пак няма да ти дам. Аз ти дадох за храна, а не за цигари. Ама жената не ми дава за цигари. Е, не знам. Не знам. И така, ако някой иска да запише този номер, Добрич, 9300, улица Силистра, номер 18, Веска Стефанова Господинова, телефон 0892-367867, да им изпрати пак колет с някаква храна. Моли ми се за Виолета Стоянова, за Мария от Елиферин, за Елена от Пловдив, за Мария от Ямбол, за Олена от Казанлък, за Теменушка на брат Панчо, за Мирослав в Германия, за Калинка и за Славка, 9 души, за болни от според медицината неизлечими болни. Рак, левхимия, рак на панкреаса, рак на стомаха, рак на гениталите,
Ние обаче вярваме, че тия 9 души Господ ще ги помилва и те ще дойдат и ще свидетелстват. Молим се за Антония от Кюстендил. Майка и Виолета много се измъчи тази жена. Антония е парализирана, но ние предупредихме мъжа и че ако той не напусне масонската ложа, няма да получи изцеление. Дъщеря, това жена му няма да получи изцеление. Аз съм свидетел, един пастир, който беше в тая църква. Неговата съпруга почина, дъщеря му почина. Господ ми каза, че той е бил е шеф на масонската ложа в София. Няма изцеление. Защо? Защото те са против Господи, макар че там може да членуват и християни. И християни, само че без Исус Христос. Без Исус Христос. И че можело да се отиде в небето без Исус Христос. Като чрез Мохамед, чрез Моисей, чрез Буда, чрез Конфуци, не може. Не може, има само една врата в небето. Димитър Короджев, писателя, казва, има само една вратичка за, за небето. И тя се отваря от две прободени ръце. Друга врата за небето няма. Не се заблуждавай. Но дай Боже той да се покая. Нали? Той твърди, че се е покаял. Но да продължим да се молим за Мариан от Велико Търново. Раната се свива, но да се свие напълно. За Мариан от Добрич, за Йордан да изцелее на краката и говора, за сестра Цветанка, която е между нас, с болки в колената, в кръста, дясната ръка, за Николай, за духовно, има духовни проблеми. Но най-вече не е срамота да си намери другарка и да създаде християнско семейство. Господ да го свържи с някоя сестричка. Аз знам, че има и много сестри в Господа, които искат да си намерят другари, но не намират. И говорих с една сестра преди известно време, дали да я свържа с един брат, който също иска да си намери другарка. Да, може да се помолите за мен, че и за тебе, Иван, да си намери другарка в живота. И тя казва, много ти благодаря. Това е проблем за много момичета и за много момчета. Но, за съжаление, ние нищо не правим по въпроса, а трябва да ги събираме. Другите църкви имат младежки събрания, събират се, опознават се, женят се и така. Да се молим и за Мара Пашова, по-добре е, нали? По-добре е. Да се молим и за брат Васил, от Правец, за Мария и Янка, от Правец, това е майка му и сестра му. За брат Илия от Правец, свещеника там от църквата, за Мариана, за Ани и дъщеря им, и ако има и други вярващи в Правец. Да се молим и за Димитра, съпруга на мой първи братовче, тя е на 91 година. Немощна е, да се молим и за нея. За внучката и Димитринка и за правнука и Любослав, който е атакуван там от нечестиви човеци. Да се молим и за Нора, за пълно и съвършено изцеление на хемоглобина, желязото, на болките в, в краката, ръката и кръста. За брат Минко има болки в краката.
За Северина. Слава Богу, всичко е наред. Тук ли? Ами тя излезе, защото от гърлото и почна да я драска и... Северина за съпруга и брат Джорджи, за техния син Калоян. За Кристина и за Розалия. За Гергана, сестра Гергана има проблеми с колената, в момента не е болът, но почна и работа, трябва да вдига децата, трябва да изкачва много стъпала и така. Много хора обаче се оплакват, 5-6 души ми се оплакваха от немощ след прекарване на коронавирус. Немощ. Чувстват една немощ, плачат си краката, брат Пантелей Панчо, брат Сецо, брат Янко и други брата, също за брат Янко, брата на Ценка, Вулчето на Коримира. И за тях да се молим и с тая немощ да се махне от краката. Да се молим за брат Димчо, благодарим на Бога за неговата майка Ваня. Тук искам да ви обърна внимание, че някои учители, тя се е разболяла от бронхопневмония и някои учители се е казали да не взима никакви лекарства. Вие давате ли си сметка ти учители къде ще завине? И тя се влуши много, грабнаха я в Пирогов, започна да взима антибиотици там и се оправи, сега е добре. Сега е добре. Никакви лекарства. Внимавайте какво говорите. И ви моля тук, не ми рекламирайте лекарства и не говорете да не се взимат така. Не ми рекламирайте билки и да не се взимат билки. Кой каквото е убеден да го прави, но не го правете като учени. Защото утре ще ни подгонат и мене и вас и ще видите къде ще се намерите, ако тя беше продължила да не взима антибиотици. Ще се умре от бронхопневмония. А този организъм ще се превои. Няма да се превои. Няма, защото аз съм свидетел на мой братовчет, който умря от бронхопневмония. Малад, здрав, силен, умря. Е така, повръщаше кръв и умря момчето. Младеж. И така е умрял от бронхопневмония един европейски ли такъв штангист, някакъв тежка. Николай Щерев ли? Щерев. И той умрял от бронхопневмония. Защото е много силен. Коронавирус умрял. Еми, коронавирус. Ама, нали нема коронавирус? Нали нема бронхопневмония? Как да нема, бе, хора? А как да нема? Какво става с твоите родини? Не, всичко е добре. Искам да се... Добре са. Да, за Майя. На Марко майка му е болна от двустранна бронхопневмония. От бронхопневмония. На Марко майка му е болна от двустранна бронхопневмония. На Марко? Да, Майя. Майка му? О, миличката, тя идваше между нас, бронхопневмония. Вижте сега, внимайте с тия съвети. Сега, медицината си е медицина. Сега, тя казват лекарите, ние сме до тук. Обаче аз съм много благодарен на лекарите. Първо, защото един хирург пратиха ме, моя лекар ме прати на операция. Заболяваме тук от дясната страна, натиснаме. О, пази си, тай не е хирург, заминай за Петроградска. Отивам аз там, хирургията, какво е? Абе, викам за операция. Каква операция? Пази си, каква пази си? Я се стари до страната, я си вдигни десния крак, я се наведи, я се махам тук. Махай се тук. Ако бех попаднал на друг лекар, какво щеше да стане? Ви щеха да си ме резнат и да си вземат парите там. 1500 лева и готово. Готово! Благодаря на Бога за тоя лекар. Пращат ме от казармата във военната болница да ми режат пръстите. Е, тия пръсти, двата. Ето ги, тия два пръсти щеха да ги удържат. И... Професор, там некои си събра студентите, панарициум се казва това, закриване на коста, ако не се отрежат пръстите, може да се наложи да се отреже ръката и така нататък. И така ще направим, така ще ги отрежем. Един лекар, майор Иванов се казваше, ги изслуша там
И разбута ги там докторите и викаме, вие имате ли акъл? За този човек ще му отрежете палец и показава на десна ръка и ще го усъкатите, вика 70% ще стане нетрудоспособен. Имате ли акъл да му режете пръстите? И разбута ги и ми казва на мен, верно, ето вижда се тук на... А защо си чакал до сега? Защото вика в казармата лекара само ме превързва с ревано. Ами така вика в Първата световна война са ги лекували с ревано. Ама сега не е Първа световна война, бе. То доктори, то има ли гълбе? Само с ревано. Ревано, нощно време не мога да спа от болата. Ще ги цепнем. Ама кой вика ги е разцепил тук? Вика ми той е професор. Срезал ти вика нервите и зимно време ще се пукат пръстите, като от студа и верно пукат ми се тук. Ще ги чистим. Ти си младо момче. Човешки организъм така е сътворен, че той се възстановява. Така. Когато се чупи една кост и ние я залепиме, тя зараства. И тя е която така ще зараства и на тебе и се оправи. Няма да ти режеме пръстите. А ако се наложи, режеме ги тук до първата стъпка, няма да ти режем пръстите. Разбутаме, седех там един месец в болницата, викам докторе Иванов, палците ми се оправиха пръсти, добре се. Абе я не се натиска и седи тук в болницата да минава службата, викаме, нали? А ние в казармата броихме и на календара си драскаме още един ден, още един ден и ротния като види, че си драскаме го яд, защо искаме да напускаме казармата. Благодаря на Бога за доктор Иванов, той си е преминал, защото аз бех войник тогава. Но неговите дела върват след този доктор, който се старае да помогне на човека, а не да търси само изгодата и парите, да направи операцията и да го отдава акъл. И така, стигнахме до Минко, болки в краката, Господа го изцели. За Кристина и Розалия, за Гергана и за Димчо, Ваня, Димитър и сега благодариме на Бога за Ваня. Тя е добре. Нали, отида, закараха Пирогов, веднага я служиха на системи. Бронхопневмония, двойна бронхопневмония, антибиотици и сега е жива и здрава и тя ще дойде да свидетел. Но той, който е дал акъл, да не взима никакви лекарства, горко на такива очите. Много ви се моля. Също така, не давайте съвети, може да кажете тия билки и тия лекарства, природни лекарства, които не ги вярвам, защото, знаете ли какво говоря? В Рупите имало едни скали, и тия скали там лекували всички видове болести. Вие имате ли акъл? Да им вярвате на тия скали в Рупи. Вярвате ли, че това е верно? Милиарди, милиарди, трилиони евро и долари се дават за здравето на хората и народа, тичите на Рупите там да получите изцеление. Една мила сестра идваше ми с дома. Брат Петре, знаеш ли сега? Перу. В кратера на един вулкан са открили, вика, едно цвете, което лекува всички болести и рака. Да, да. Сестро, знаеш ли как се казва това цвете? Как? Мирен договор на грешника с небето. Сключи мирен договор на грешника с небето и въобще и цари. Не, не, аз отия в Америка и ще си намеря това цвете. Знаете ли какво стана? Умря. Нема я тая сестра. Отиде да търси цветето в Перу и си замина. Не се заблуждавайте с тия лъжи. Съгласен съм. Бог пише Библията. Бог даде лечебни свойства на корените. В другата Библия на тревите. Нали, в Исус и Сирахов. На тревите. На другата Библия на корените. Ама то не е само корените, а то е и стъблото.
Знаете много добре, че в копривата, жените, особено знаете, нали, че губите кръв, ядете коприва и се възстановява кръвния, железния баланс в тялото. Ми, яще, варете, пийте, а и останалите, копривата е хубаво яден и аз я обичам. Но копривата не може да ти цари от рак. Може да ти цари само Божия дух. Огненият Божи дух, защото рака е демон. Рака е демон. И сърцето. Аз започнах физиотерапия. На двете колене и на кръста. На пръстите? На двете колене и на пръста започнах физиотерапия. Включиха ме към скъпата физиотерапия за 7 дена. Обаче болките се увеличиха. Еми, сега може да е реакция на тяло. Точно. Така казват тия екстрасенси. Като се увеличи болката и те викат, това е реакция на тялото, не се притеснява. Ами не знам, трябва ти сама решаваш, не мога аз да кажа. Ако трябва да ходиш на нагръвки или на физиотерапия или на нещо за сега Пантелей казва, че минава там на някакви упражнения, физиотерапия или как се казват, и вика съм ги научил и ще ти ги кажа и на тебе и ти да ги правиш тия. Нали, упражнения, ами може, ако е от полза, защо? Гимнастика може да играем, но ако Господ не помогне, гимнастиката не помага. Защото аз знам, Ксения имаше ушипяване на целия гръбнак, артрит на двете рамени стави и казва физиотерапията за мен беше инквизиция, това са нейни думи. Страхотни болки! Помолихме се за нея и сестра и вижда във видение, че си спуска една ръка с бял ръка и прави така по гърбнака и, и така отгоре, но на другия ден в серия здрав. Физиотерапията отпадна. Любомир, 20 годишен. Лимфон и операция на дебелото черво и бъбреците. Молитва за изцелението на сина ми от Калина. Любовир е, а и Калина нощта станувах сън, че да се молим за брат Стефан и сина му се казва Герасим. Качвам се на влака и тръгвам за Макоцево. Обаче влака стига някъде до тунела, втория тунел и натам нема релси. И идва един мъж, и той е двама мъже, слиза долу и вика сега ние ще насипеме чакъл и ще сложиме релси, за да стигнем до Макоцево. И когато се намирам във влака, нали сънувам, че една табела пред мен и на нея се изписва. Семейство болно от бъбречна недостатъчност. Предполагам, че това е Стефан и сина му в Макоцево, защото за Макоцево трябва да бъде. Семейство болно от бъбречна недостатъчност. Да не би Любомир да е болен от бъбречна недостатъчност, има ли пол операция на дебелото черво и също и неговата майка Калина. Добре, друг има ли да предложи? Аз искам да кажи. Кажи бе. За брат Гошо, за Петър Чакъров и майка му Магдалена. Yeah, за Пепи, да, да се може. Пропусна да го, аз го записах, но сега пропусна. Пропуснал си го. Ева Панчо. Той го подсетне. Той пък го. Да се молим и за този брат. Покаяно състояние. Господ да се смири. Вижте, не подценявайте Божите откровения.
Вие знаете, когато дойде тая Мария от Украина, лъжливата монахиня, майка Мария, тогава аз сънувах сън, че съм портиер на два блока, жилищни блока. И от небето пада един самолет, разбива се в единия блок и целият блок се изля горивото на самолета и горивото пламна. И в това време аз чувам глас, който остане при Мария, или ще умре, или ще остане траен инвалид. И Пепи остана. И Васко остана. Васко умря, а Пепи остана траен инвалид. Дай Боже това решение на Бога да се промени. Амин. Но разберете ме, Бог като каже една дума, аз знам, че не са ми повярвали, но много хора веднага напуснаха. Много хора напуснаха, някои останаха и още си патят, и още са болни. Разберете, това е, Господ разкри, че тази жена е плодница, монахиня. И проповядва ерес. Тя дойде при мене и ми говори, ние вярваме в четири единния Бог. Четири единен Бог. Бог Отец, Бог Майка, Бог Син и Святия Дух. И Бог Майка. Какво е това? Ерес, напускайте веднага. Обаче нашите милички сестри обаче почнаха да се там да ходят на това Пьотър и той свещеник и обърнете внимание. Пьотър проповядваше на жените, а Мария на мъжете. Така ли трябва да бъде? Или трябва да бъде обратно? И като го извиках дома да дойде да поговорим, той дойде пиян. Свещеник с един голем кръст, православен, пиян, вони на алкохол, на бъчва. Викам, къде си? Защо си ми дошъл пиян? За кураж, защото ще говоря с Петър Велев. Петър Велев ще купе, да не е никой нали, инквизитор, като се говори с Петър Велев. Защо? Защото знае, че ще му кажа. За какво сте дошли в България? Разбрахте ли каква секта? И от тук вербуват млади момичета и пращат в Украина, уреждат им с един голем български, такъв, как се казва, бизнесмен, той плаща парите, те отиват там и всяко българско момиче трябва да забремене от пастира Георги. Всяко момиче трябва да забремене от пастира Георги. И аз бех настроен против журналистите, но сега си оттеглям думите, защото съм го казвал и сега моля за извинение, защото съм казвал, България ще се оправи, когато на Народното събрание напишат на вратата вход за артисти, спортисти, журналисти и комунисти забранен. Тогава България ще се оправи. Обаче тия журналисти отидоха в Украина, намериха ги тия престъпници, снимаха ги скрити камери, как след има си църква, бе, пеят си песни християнски и от църквата, от другата врата е басейн. От църквата излизат, съвличат се голи в басейн. И всичко това е снимано и като го снимаха по телевизията, Мария и Пьотър, айде, изчезнах от България. Дохнаха и че разбирате ли какви ереси има? Една сестра повтаря го. От самото. Брат Петре, моите дечица си водят кореспонденция с децата на Бога от Швейцария. Абе, сестро, ти знаеш ли какви са тези деца на Бога? Какви са? Ама престъпници, ама как можеш да говориш така, бе? Те говорят за Исус, бе. Децата на Бога нарисували земното кълбо.
и около него едно негърче, едно китайче, едно българче, едно и оттам един не със ореол като Исус, но като някакъв гуру там пази ги и така. Викам, това е лъжлива религия, аз знам какво става в Швейцария. Това са сатанисти, бе, сестро. Не е верно. И най-известно време, вика, брат Петре, съжалявам, извинявай. Моите деца получиха колети от Швейцария. Отваряме колетите, големи го. Пълно колетите с порнографска литература. Порнография. Децата на Бога. Вижте какво хубаво. Децата на Бога. И разбереме, ама кога разбереме късно. Господ да ни е на помощ. Затова внимавайте, брати и сестри, не се плъзгайте, не се подвеждайте, отиваме с Димчо в едно семейство, децата пищат, имат проблеми. Занимавахте ли си с окултизъм? Не. Ние, вика, ходихме в Швейцария, да се молим, вика, против сатанистите. Там имало някакъв камък и какво беше? Да, камък. И там около камъка се събират сатанисти от цял свят. И те отиват да се молят Господ да ги помилва, да ги благослови и те да се покаят сатанистите. И като се връщат на товарен, децата пищат. Нощно време не могат да спат. И между другото ги питахме това, а ви да имате пистолет нещо или оръжие, да имаме пистолет, викам дай да го видят. Взимам го аз и добре, че срещу стената го насочи. Натискам петлето там и той бам в стаята, а викам вие луди ли сте, как ще държите зареден пистолет? Абе, децата му са едното на 7, другото на 10-11 години. Вие имате ли двамата кълбе? Ами и вика, може да дойде някой. Ама как ще дойде, бе? Как ще дойде в София в апартамента ми? Ще дойде, идват. Па и да дойде, добре дошъл. Той дома в Швейцария ли бил? В Швейцария. В Швейцария имало някакъв камък и там от цял свят се събират сатарини. И това семейство отива да им говори за Исус. И се връщат натоварени и нощно време не могат да спат. И щат, вземахме пистолета и го върлихме в една ръка там. Но, знам, Господ ме предупреждава. Има ли в къщата ви пистолет, нема и царени? Запомнете го това. Има ли оръжие, нема и царени? Освен това, тие като работят, сега, Иран били дали 4000 ракети на палестинците да стрелят срещу Тел Авив. Нали? Иран. Обаче в Сирия превзеха един град на ислямска държава, ли, кои са тия ислямисти, ислямска държава. И по нашата българска телевизия снимаха складовете с оръжие и пише Казанлък, Сопот, made in България, произведено в България. Сопот, Казанлък, от България, на исламска държава. А иначе гърмиме, те са терористи, те са бандити, а им пращаме оръжие. Ама това оръжие, нали то струва пари? Ма то струва, ма носи проклятие. Когато дойде демокрацията и... Още не е дошла. Този... Още не е дошла. Не е дошла още. Кое? Не е дошла още. Беше само... А, не. Пика за брат Петрович, сега е анархизъм. Сега е анархизъм и следва... След анархизъм... Само образ някакъв. След анархизъм следва... военна диктатура. И натам върви България. Майче ще стане диктатура. Дай, не знам. Но след анархията идва диктатура. Това те се въртат. Демокрация, царизъм, не знам кой накрая такава военна диктатура. Но тогава аз се молих и казвам, Господи, моля ти се,
Сега дойде в България демокрация. Моля те да благословиш България. Да ни благословиш с всякакви духовни, материални благословения. Благодариме ти, че ти пропади този комунизъм и този, как се казва това, комунизъм? Бог се совча кожа. Но ни изпрати демокрацията. И аз чувам. Нищо не се е променило. Духа на Антихриста не си отишъл от България. Той само сменя в момента тактиката и стратегията си. Това чувам, това ви казвам. И поглеждам едно поле. Интересно беше това поле в... там беше съюз на Българосъветската дружба в Подуене, нали? Там се събираха Рема, дом на съветската, на Българосъветската дружба. От там цялото поле на там София, поле пълно с жени, с черни дрехи и черни забрадки. И чувам от небето глас. Как да ви благословя, българи? Синовете и мъжете на тия жени са избити с българско оръжие. Как да ви благословя? Вие разбирате ли, че всяко нещо си има значение? Ама не. И когато ги питате и им казват, защо произвеждате оръжие, ами ние им даваме да се бранят, вика. Ние не им даваме да убиват, а те само да се защищават. Да се защищават. Идва една сестра от Дупница, дома ще се избием, няма мир, караме се, мъжеви. И аз се моля. И виждам един пистолет и казвам, сестро, във вашия дом е пистолет. Ще продължавате да се карате, докато това пистолет не напусне дома ви. И тя, брат Петре, това не е верно. Нашия дом никога не е имало пистолет. Не знам дали съм запазил писмото ѝ. Минава един месец и тя ми пише. Брат Петре, извинявай, намерих пистолета. Гресиран, увит в една ватенка и мушнат в гредите, в мазето там в гредите. Вземах пистолета, занесо го в един вир там на Струма ли беше та реката, върли го в един дълбок вир и в нашия дом настана мир. Амин. Нашия дом настана мир. Не знам защо е така, но има хора, войни, има полицаи, дали, които имат законно притежавано оръжие. И имат право да го носят това законно притежавано оръжие. Ние говорим и за хора, които не им трябва това оръжие. Не им трябва, защото може би знаете, че 90-та година са раздадени 900 000, 1 милион единици оръжие в България на другарите комунисти. Евентуално, ако СДС вземе властта, да направят революция и да почнат да трепат. 900 000 единици оръжие. И това оръжие носи проклятие в домовете на тия, които го държат. И свърлете го, то няма да ви опази. То ви пречи. Защото това оръжие утре може да го вземе внукът ти и да убие. Не знаете, ако не се лъжа в... къде беше? В Банско ли, къде там едно дете уби сестричето си. Баща му офицер, той вземал пистолета, так, бам и застреля сестра. И така сега ще се молиме, ако има друг някой да представи нужда, казвайте. Няма. Да се изправим. Господи, благодарим Ти, че можем да събираме Твоето име
знаеме, че ти си посред нас, че ти чуваш нашите немощни молитви и отговаряш според вярата ни. Затова те молиме, предай ни вяра, че това, което те молиме, ти също желаеш да го изпълниш. Защото твоята воля е да ни донесеш живот, да ни донесеш здраве. Врагът е който идва за да ни излъже, за да ни отклони от живото Божие Слово, в което има дух и живот, за да ни убие и после да ни погуби. А ти идваш за да ни донесеш живот, да ни изцериш, да ни спасеш и да ни подариш вечен живот. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, че дойде и страда и беше мъчен и умря на Голгота на кръста в страшни мъки заради нас и заради тия наши брати и сестри, които ги прочетах сега. Ти ги знаеш по-отделно, всеки един от тях. Моля те да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги изцериш. Особено те молим за тия 10 души, които са болни от рак. Изцери ги до един, Господи! Алилуя! Изцери ги да прославят името ти, Господи! Слава да бъде на името ти! Молим и те и за тия душички, които са измъчвани от различни болести. Молим и те за сестра Цветанка, за пълно изцерение на духа, душата и тялото ти. Молим и те за измъчваните от злите ангели, от лукавите сили. Изцери ги и помилвай ги, Господи. Милост за тия, които са по болничните легла. Развържи ги, Господи, от този коронавирус, този демон на коронавирус, да напусне телата им, да напусне домовете на християните, да напусне църквите, да напусне територията на България. Отивай там, където Бог ти определил място, душе зъл и нечист. Господи, молиме те, очисти територията на България от този нечистив дух. Слава да бъде на името ти. Дойди, Душе Святи, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, със своята сила и премени със силата си, със огъня си. Същия този огън. Една сестра попита какъв е този огън на Святия Дух, който беше на Петдесетница, и като пламъчите се появи над главите на апостолите, този огън да дойде и да мине от темето на главите ни до петите ни и да бъдат изцерени всички болни органи и системи в телата ни. Молиме ти, Душе Святи, изцерявай, премахвай главоболя, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай носоглътки, изцерявай гърла, изцерявай трахеи, изцерявай стомаси, изцерявай панкреаси, изцерявай черва, изцерявай бъбреци, изцерявай черен дроб, изцерявай жлъчки, изцерявай ребра, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай жили, мускули, кожи, изцерявай, Господи, всяка болест и всяка немощ, изцерявай генитали, изцерявай простати, премахвай. В името на Исус молиме те за тия братя, които се обадиха, че са в немощ, брат Янко, брат Цецо. Моля те, Господи, благослови ги, помилвай ги. Брат Крум, Господи, ето оперирани са, след операцията са станали много зле, немощни се. Брат Панталей, изцери го от тая немощ. Молим и те за Теменушка, изцери я съвършено. Молим и те, Господи, за Мария от Елин Пелин, изцери я. За Мария от Ямболските села. Молим и те за Виолета
И Церия съвършено да дойде и да свидетелства. Молиме те за Мариан от Велико Търново. Молиме те за Мирослав. И Цери го и премахни болките в кръста. Господи, помилвай го, слава да бъде на името ти. Алилуя. Милост и за пълно и церение на теменушка изгори всяко ракова клетка в главата й. Господи, прослави се в живота й. Молиме те за майката и бащата на брат Веско и цери ги, укрепи здравето и силите им. Милост, Господи, за майката на брат Димчо, пълно и съвършено и церение. И цери Гергана и цери колената й, и цери Маргарита и цери краката й. И цери, Господи, всеки един от нас, помилвай ни, освободи ни, изпълни ни със силата си. Господи, помогни ни да устоим до края, да държим за чистото и пълно Христово Евангелие и да не се съобразяваме с разни авторитети, които изопачават писанията. Господи, помилвай ни, благослови ни, благослови домовете ни, благослови родствениците ни, роднините ни, пази ги от коронавирус, пази ги от болести, страдания и най-вече, пази ги от греха. Милост, Господи! Молиме те, Господи, да се смени за сестра Русица, която на три места работи, за да може това семейство да преживява, но те молиме, Господи, за сина й. Ангел, развържи го от този демон на хазарт. Развържи го да разбере, че това е демон, че това е голяма лъжа и измама. Да, молиме те за Неделко от Италия. Развържи го от демона на порнографията. Господи, пусни го, сине да ви усмили се за синовете на стратания. Милост, Господи, за Твоя народ. Моля те за Кристина и за Емилия, тия две момичета, които са болни от шизофрения. Развържи ги, освободи ги и цели ги. И за Кристина, и за Розалия. Молиме те за Бойка, разреши проблемите и семейството й. Молиме те, Господи, за всеки един от нас мини от глава на глава, от сърце на сърце. И нека Твоята благодат и сила да действа в сърцата ни, в умовете ни, цели главите ни, умовете ни, да не приемаме нищо, което е противно на Божието Слово. Помагай ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, сега. Желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да Ти се наси Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но остави нас от лошото, защото е Твое царството, и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата
и се воплоти от Духа Святаго, и Дева Мария, и стана човек, и бе разнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклани и го славиме, на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и споряднам на обещение, за обещаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Така, може да седнеме. Ще се помолиме после за сестра Динка, за брат Георги и Теменушка. Забравихме ги и за други, ако има. Като каза 10 души, за тия 10 души, които са болни от неизцелими болести. Поред медицина. Да. И чувам мисъл. Некои ще минат през страданието. Затова се моли за нас за изцеление, да се благодаря. Когато почна да се молиш за коронавируса, да се махне от България, не знам, брат, какво ще му кажа, нали? Не ми се сърдиш. Припомни ми се този стих, 2 от Описа 7:13-14. Защото това е замага, брат, че ми говори. Там има ни условия, които трябва да изпълним. Това е работата. Ако напусне... Отвърнат на чистините си пътища, помолим, потръсвам лицето си над Господа. И се отвърна да чисти. И се върна от лошите пътища. Това е всичкото. А народа не иска да се върна от лошите пътища. Иска да върви в лошите пътища. Какво да прави? И за недялко от Италия, виждам го за момент, ще го кажа. Една къща, то не е вила, но като къща, ама покрива виждам само. Това за кое? За недялко от Италия, ама. От Италия, не знам, недялко ли беше друг? Недялко. За Италия. Да, да. Двускатен покрив и за момент виждам, че тук отзад има керамиди, а пред тук седат само ребрата, нали ги знаеш. Няма керамиди в част от покрива. Не е добре това. Има опасност да се съсипе семейството с тия глупости. Но това е демон, разберете го. Не може, нощно време ще стане да пусне телевизора да гледа боклуци. Понеже съм страдал от подобни проблеми и бях много зле, бях закъсал тотално и се молиха, брат Петър е казал, че ако човек гледа порнография, може да се парализира или да се разболе от мултиплена склероза или въобще от много тежки болести. И аз буквално накрая изплаках, викам, Господи, не мога, помогни ми. И не разбрах как това изчезна. Изобщо не ме интересува. Той е дух, той е демон, който трябва да се махне. А изчезна е така, както съм се молил и се молих и изведнъж не усещам нищо, никакво привличане, никакви такива неща. Така че трябва изповед по мирния договор за такива хора. Аз съм виждал и друг път сме се молили от монитора и от телевизора и скачат бесове, демони, животни страшни, които, от които хората страдат. Ние скоро говорихме с брат Сечо, ние сме свидетели, аз съм ви разказал. Той дойде през нощта и вика търгвай, защото Христо е вземал един нож и ще се самоубива. И аз тичам, но тъмното стъпих в една дупка, дявола така направи, че панахици и чупих това малкото пърчето. Обаче отиваме, той лежи, взема да е толкова голем нож, сложил го на корема си, вика, не мога, ще се самоубия. Защо бе човек? Викам,
Сечо излезна войка. Ама нещо да не посегне го в тебе. Нема да посегне, бе, не бой се. Излез, кажи защо, бе, брат ми, какво? Той младеж ходеше редовно на църква на Бачо Киров. Участваше в хвалението, в хора и така нататък. Но изповеда, че в казармата са го изнасили, тогава го мъчи такъв хомосексуален демон. И аз му казвам, не бой се, сега ще те напуснеш, се махне, дай ми ножа. Не, дай ми ножа, даде ми той ножа. И като изговори тия думи, хомосексуален демон, вън, той изпищя. И зрита ми вика в корема, оле-ле, но този човек Бог го освободи, след една седмица го срещнах, нямам проблеми, ожени се, родил се дъщеря, тя сега се оженила и тя има дъщеря, ако не се лъжа. И нещата се нормализираха. Демони, бесове са това, разберете, порно. И после като те нападнат тия лесбийски или хомосексуални бесове, се чудиш откъде си дошли. Ето има такъв човек, моли ми се, в Англия, който от тия работи са го нападнали такива хомосексуални демони. И ние се молим за него, той благодари на Бога, че вече е освободен. Оттам идват, разберете го, тия хора, които ги произвеждат, тия филми, те са такива. Те са обратни тия там, дето ги произвеждат тия филми. И тия демони от телевизор. Дейвид Улкерсън отдавна, 57-ма година говори. От екраните в домовете ви ще влезнат гнусни демони и бесове. От екраните в домовете ви ще влезнат, разберете го. И си играйте с огън. За тези, които са болни от рак и от коронавирус и от всякакви такива демонични болести с демонична опресия, да се молят Бог да им припомни неизповядани грехове. Това ще го повтарям още. Да, това е много важно. Доста дълго време. Много е важно. Ако има неизповядани грехове, да ги изповяда и така. Милост Господи! Така, спомена за хора в немощ. Немощта се лекува с молитва. Той е дух, той е дух на немощ. Аз съм го съм свидетел на няколко братя, които здрави, прави, вика, не мога да ходи, не мога да дишам. И като се моли, дух на немощ, напусни, той е брат и той вика, оправи се. Оправи се, бе, освободи ме. Той му изсмуква силите, той демон. Въпрос на вяра е, ако вярвате, че ще се освободите, ще се освободите. Ако не вярвате, няма да стане. За семенушка чувам симфонична музика. Коя е семенушка? За натъмтеле и съпругата. Дай Боже, да се оправят всички тия 10 души, които... Дай Боже. 19-та година, 2019-та, 9 души бяха изцелени от рак. Сега са 10. Дано и 10-те да бъдат изцелени. Амин. Дойдат и те да дойдат и да свидетелстват. Амин. Сега тия 10 души ние са бъдат. И още нещо за тежко болните и за всички останали, ми идва този стих. Непрестанно се молете, за всичко благодарете и по който вижда тайно, ще ви въздаде наяве. Еми добре, имайте предвид. Имайте предвид това, вижте на коя страна стоите, защото ако кажете, те си заслужават, тия араби там или иракчани или иранци да ги изтрепат, тогава и ние ще си заслужиме, ще си получиме това, което заслужаваме. Нали знаете какво заслужава? По грехове много неща. Една сестра ми се обади преди години
исках да не го казвам, но понеже е същото откровение и при нея, нали, тя се е молила много време, около един час ли беше, не знам кой, сънува сън, че се качва на един самолет. Огромен самолет, много хора се качват там. При това, което аз го знам от опит тия сънища, че самолета е църквата. И в този самолет се качват хора, защото нали, давам ми тая на сън, че казвам там на пилота, чакай и тая сестра да се качи, чакай това брат да се качи, чакай и чакай малко. Обаче като се качва по стълбичката, чува глас, който аз го чух преди много години, който счита блудството и прелюбодеянието за нищо, има вратите на ада отворени пред себе си. А това нещо аз го чух на времето, когато загинаха летеца и това момиче от Божия църква, на които ние се молихме на една дрешка, дъл щат, той го познава, един иракчанин, и занесе, и когато й дава дрешката, тя казала, абе, я не ме занимай с тези глупости. Бехме при брат Петър Велев, те се молиха, помазаха тая дреха, махай тая дреха от тук. И както говорехме, каза, тя почана да пищи. Ужас, ужас, ужас! И така издъхна. А той пък, офицера, беше болен и аз имах откровение болен, защото издебелява на жена си. И казвам това на сестра Янка, кажи на този офицер, че ще отиде в ада. Останувах сън, че слизам от централна гара надолу с някакъв ескалатор, много надолу, надолу, надолу и стигам в едно помещение, една врата и това е вратата на ада. И там стои един грамаден черен мъж и аз го питам, но имам някаква власт. Ти защо са тука? А той каза, чакам заповед да ги хвърля в ада. Защо? Защото тя е блудница, а той е прелюбодеец. И тази сестра Янка ми каза, има такава хубава жена, такива дечица, хубави като ангелчета. Обаче една грозна жена в поделението вика, грозна като орел, това беха думите на сестра Янка. Като орел бе, а той красавец, един със сини очи, рус, буйна коса, красавец, мъж, левен. Тръгнал по тая, той е орел. И вика, сигурно прави магия. И тя му казва, нали, брат Петър има откровение, че ти прелюбодействаш и си пред вратата на ада. А той е, да, да, задирам жените. И умря. И умря и сигурно е там. Това. Ей, това момиче ужас, а тя беше в Божия църква. В Божия църква и тръгна с тия рокерите, зареза църквата и ето резултата. Така че не ги подценявайте тия работи. Нали? Не си играйте с огън. Бог не се шегува, той не е да прави церемонии, че той бил летец, по он е бил генерал, та бил кръвката е. Какъв ще да е? Да завършим. Господи, молим те за сестра Гинка и цели краката й. И цели костите, и цели ставите. Молим те за Димитър, молим те за Божидар, молим те за съпругата на Божидар. Молим те за брат Георги Тодоров и за съпругата му Теменушка. Моля те за съвършено и целее на брат Георг. Ето и той изповедал пред сестра ми, че чувства немощ, да внимава, да не се пресилва, да се възстанови съвършено. Молим и те и за другите братя, които са в немощ. Укрепи ги, брат Цецо, брат Янко, укрепи ги, помилвай ги. Молим и те за всеки един от присъстващите, който не споменахме името му, но ти знаеш имената ни. Ти ни познаваш, Господи, и цари ни, укрепи ни, освободи ни от тая немощ. Нормализирай кръвното ни, нормализирай пулса, нормализирай
Господи, захарта в кръвта, защото имаме и такива болни от захарна болест. Молим и ти за Калинка, която е в много тежко състояние. Ние сме свидетели на изцелени хора, на Любослав, на това момче от Бачо Киро, което замина за Брюксел, там на химиотерапия, и след като беше изцелен от левкема, майка му постъпи глупаво, отиде там на химиотерапия и то си отиде. От Илия Бонев, за който лекарите казаха, няма изход от левкемията. Илия Бонев беше изцелен от левкемия преди може би 20 години и работи като строителен работник, блочки, мазач, работи да се къса. Ти го изцели от левкемия. Молим и ти за Калинка, изцели и него. Слава да бъде нимите. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, в домовете ни, с чадата ви, с църквата на Господ Иисус Христос на това място и на всички места в град София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин.